Какво става, Люба? Ами нищо, сега видях ти. Аз бях на работа и после... Здравейте! Здрасти! Какво става? Как си? Добре ти. Супер. Виж, това е Павел, приятеля ми. Какво ставаш ти? На ти става пиенце. Какво прави сестра ти? Как е? Добре, работи. Няма може да се поместиш малко. Проблем ли има? Не, няма проблем. Щом няма проблем. Може пък да има проблем вече. Щом има проблем. Кажи да ми звънна тия дни, да се видим. Пусти така, маймуно. Пъти не трябваше да го казваш това. Маймуната му умря преди 1 година. Още не може да го преживее. Маймунката ми. Не мога! Ами знам много! Не беше маймунката. Не го казвай това, бе. Не искам проблем. Проблеми има. Не, няма проблем. Не ми като няма. Щом няма. Щом няма проблем. Буташ. Вече има проблем. Щом има проблем. Много си зле, Цветия! Цвети! Аз това ли го казвам?